мача, където можете да реално да го спечелите и защо не успяхте? Ми, аз не мисля, че основната причина е края на мача. Мисля, че основната причина да не спечелим днес е отново третата част. Резултата беше 5 точки за тях на полувремето. И не знам какво става в тази трета част и те ни направиха разлика от 15-16 точки. После се блъскаме, даваме всичко от себе си да се върнем в мача. Естествено, накрая малко и шанс не ни достигна. Но в крайна сметка единственото положително от този мач е, че за пореден път сме с 15-20 точки назад и се връщаме в мача. Но, за съжаление, не може да доизкараме нещата до край да победим. И вижда се, че играем без гард. Не знам какво мач. В третата част какво толкова не направихте както трябва, за да може да стане тази разлика? Чисто организацията не ни беше толкова добра в нападение, както и може би в защита. Трябваше да бъдем една идея по-агресивни, а не след 5-6 минути игра тогава да вкараме тази агресия, за да се върнем в мача. Каза за единственото позитивно нещо, но имаш ли какво да кажеш за съдийството? Не. Честно казано, не мога да коментирам, защото аз гледам какво правя на терена и нали, нашия отбор. Няма как да знам дали съдийството е било добро или не. Може би по телевизията се вижда, аз не мога да го коментирам. Нямам представа колко добро беше. Или просто да се задам въпроса, изнервя ли съдиите още матча? Ами накрая мисля, че при положение, че матча е 3-4 точки и свира две поредни технически на нашия старшина Росен Бълчовски, и нали, той трябва да напусне залата, е доста трудно е за нас това, не, нали, срещу нас е, така че не знам правилно ли са го свирили или не, аз не мога. Ако направя грешка следващия мач, постъпваме на Черно море във Варна. С очакванията с този мач, какво трябва да поправите, защото знам, че във Варна играете много? И във Варна трудно се играе, те са много силни, като са домакини. Така че мисля, че ако изолираме 5-6 минути от днешния матч, от първото по време 5-6 минути от второто, играме така целия матч във Варна, може и да победим.